честита победа. По-сладка ли е тя за вас, след като беше постигнат по толкова драматичен начин? Не, не мога да кажа, че е по-сладка. Победата си е победа, независимо по какъв начин. Поздравих футболистите, но... Ако трябва да кажа няколко думи за мача, мисля, че не влезнахме по най-добрия начин. Не, че мисля, убеден съм. И хубаво, че получихме гол още в началото, който ни посъбуди. На полувремето така имахме разговор с футболистите и мисля, че през второто по време ние дисгувахме нещата, но когато се затормозем психически, се получават много технически грешки, които ги видях днеска, пасваме на по 10-15 метра. Не бяха от най-добрия начин, но... Но казах на футболисти, че когато един отбор побеждава, и то по този начин, това означава, че може наистина да постигне това, което искам всички. Споменахте, че футболистите са били психически затормозени, на какво се дължи? Не съм споменал, че са затормозени, споменах, че не влязахме в мача по психологически, в който искаме. Защото всички мачове с противници, които ние сме фаворити преди мача, са на максимум срещу нас, което е нормално. И видяхте днеска на зеления терен, трябва да се покажеш, че си фаворита, за да го затвърдиш. Иначе се получава това, което се получи през първите 20 минути. Ние се опитваме да играем срещу нас отбор с сърце, с душа, с себераздаване, с агресия, с борба. И когато ние не сме готови да отговорим тази агресия, се получи точно това, което беше закономерно. През второто по време на два пъти вашите футболисти поискаха пуска за нарушение срещу Мартин Камбуров. Бихте ли се наема с коментар за тези ситуации? Еми, щом съдята не е дал, така е преценил. Каквото да каже сега в момента, е излишно. Трето предно гостуване на Берое е с сходно развитие на микроситуация и като цяло на в елементи от гостуванията с сходни развитие на мачовете, дори беше сходно и до 82-те минути като крайен резултат. На какво давате това, че може би съперниците би се по-умело, най-вече съперниците се по-обосредно също време, се по-умело се противопоставят на това? Давам го на менталитет. Отдавам го, да. Съперници доста така не разлучават добре и се опитват. Днеска мисля, че сменихме три пъти начин на игра. Правихме ротация първите 20 минути с тройка отзади през десен крайен защитник, качихме левия крайен високо, външния не влезна вътре като допълнителен халф. Но не се получи. След това след гола сменихме, заиграхме типично с двама халфа и пуснахме Иван Минчев в пълна свобода да има. След това променихме през второ полувреме пак. Мисля, че сме гъвкави. Мисля, че сме гъвкави и съперниците все повече и повече се съобразяват с нас и се нагаждат по нашия стил. Това, че срещу нас играят с по-голямо желание, с по-голямо себераздаване, всеки иска да победи един от най-добрите. Предстои домакинство на отбора на ЦСКА София. Очакванията ви за този матч и вярвате ли, че ще се получи празник за града и стадион ще бъде пълен? Надявам се, вярвам го наистина. Каквото мога да кажа е, че Берое играе всеки един мач за победа. Кое бе ключово за успеха днес? Във втори пореден мач Берое отбелязва минута в или края, съсредоточено до края, желание, класа или късмет? Ами, първо ще започнем обратно. Класа. Класа на един човек. Лицето на Мартин Камбуров. Няма какво повече да кажа за него. Мисля, че той само говори за себе си на зеления терен. Това, което виждат феновете, е неговият продукт на края. А това, което виждам аз, всеки ден работата му, професионализъм му, малко е това, което казвам. После желанието, да, желание, защото ние всички, спортно-техническия щаб, много искаме нещата да се случват. Ръководството, разбирайте, собствениците са ни осигурили прекрасни условия за работа. И града е футболен град и заслужава един отбор, който да се бори за челните места. От тук нататък менталитет трябва да бъде променен. Трябва да искаме във всеки един матч да влизаме от първата минута, да знаем, че срещу нас всеки един отбор е на предела на възможности, всеки един отбор иска да открадне от нас, всеки един отбор, което е нормално и така се развива и футбол. Не мога да разбера едно защо ние си мислим, че ще излезем, ще си подадем два пъти топката и ще вкараме гол или ще победим който да е противник. Ако не се избием, чисто на футболно говоря, нали, не ме разбирате буквално,
Ако не се отраскаме, няма как да се случат нещата. Желанието, агресията, себераздаването, това трябва да бъде основата. И на нея вече да награждаме футболните качества, индивидуалните нашите футболисти, подплатени и вмъкнати в единното, отборното нашето семейство. Правим го, но с закъснение. Това пък показва друго. Трябва да вечем полки, че имаме характери, имаме воля, имаме желание, което е много важно. Как ще коментирате включването на Владимир Кажен като тогава? Персонални оценки пред футболната общество няма да дам, ще говоря с него, но Гаджев има още доста неща, които трябва да работи, за да възвърне това, което всички, цялата футболна общество в България го знае. Футболист можеш, опитен, знаеш, но много трябва да работи. Бяхте продължен да го простите тогава или съм бил добро в мотивално състояние? Рискувахме. Рискувахме, говорихме и с него. Не е приятно, когато не си 100% физически готов, това означава, че ментално не си 100% готов, но в такива мачове Гаджев е доста интелигентен футболист, знае как да се движи. Най-важното е, че той няма никакви проблеми. Сега ще му трябва малко по-голямо време за възстановяване, но ние с него работим в една насока, с течение на времето той да навлиза все по-добре и по-добре. Борислав Цонев и Мартин Ремов от този бяха състава, ще бъдат ли възстановени за доволът ЦСКА? Можехме да рискуваме още днес, но аз съм убеден в едно, че по-важно здравето няма. С Ренов рискувахме, той игра контузен още мача с Левски, след това игра два мача за национален отбор. Това показва характер, това показва мъжество, но това показва, че след като се изиграл тези три мача, месец и половина, си аут. Трябва трезво да разсъждаваме върху нещата и човек, когато, както да кажем днеска Боби Цонев, имаше шанс да играе, предпочитахме, че по-добре е да пропусне един матч. Ако трябва и два, се покаже през седмицата, лекарския екип прави всичко възможно, всички футболисти да бъдат на лице. И мисля, че особено в средата на терена ние притежаваме петте най-добри, втори път го казвам, български халфа. Благодаря.